Лятна занималния за деца от 7 до 14 години предлага езиков център в Кърджали. Това е една добра възможност, особено за работещите родители, които нямат възможност да ангажират баби и дядовци да се грижат за отрочетата им през ваканцията. Услугата е платена, но правим всичко възможно да предлагаме достатъчно гъвкави финансови условия, достъпни за повече хора, сподели управителят на центъра Светла Желязкова. Често се случва през дългата лятна ваканция родителите да изпадат в патова ситуация, когато няма кой да гледа завършилите училище деца. Езиков център Нея Германика в Кърджали за първа година предлага лятна занималня, в която могат да се запишат деца от 7 до 14 годишна възраст. Аз лично като майка на две деца смятам, че е много неприятно, когато децата завършват детска градина или завършват първи клас в май месец и работещите на 8-часов работен ден родители просто не знаят какво да си правят децата и трябва да мобилизират баби и дядовци, а повечето баби и дядовци все още са активни пенсионери, в смисъл активно се работят и е голям проблем. И затова ние решихме да създадем такова нещо, като всъщност това е за първа година при нас. В месеците юни, юли и август предлагаме занимаване, като тя си има програма. Посрещаме децата, след това имаме задължително часове по български език, по математика, имаме задължително четене на книжки, имаме съответно игри, логически игри, такива занимателни, които са и общо взето децата са доволни и идват с удоволствие. В занималнята основно се набляга на четенето на книжки и на задължителната литература, забавленията с мобилни устройства и гледането на филми са забранени. Работим и по математика, и по български. И когато свършат часовете, четем. За месец юли групите са пълни. За август все още има свободни места. Финансовата политика на центъра е гъвкава, така че повече родители да имат възможност да запишат децата си. Предлагат се включително и еднодневни, полудневни и седмични занимания. Наред с лятната занималня, Нея Германика организира езикови курсове за възрастни и деца. Освен традиционните западни, немски, английски и френски, има и курсове по гръцки, испански и турски език. При нас сертификат се получава само след издържан изпит. Всички останали получават удостоверения, тъй като трябва да се защити сертификата, за да има някаква стойност. По принцип, след 100 учебни часа, които са съобразно европейска езикова рамка, се държи изпит, ако се покрие 60%, съответно се издава сертификат, ако не удостоверение. Къде е валиден сертификата? Значи нашия сертификат е валиден в Европейския съюз, на територията на България. Единствено, което не се признава, както не само нашите сертификати, по принцип всички български сертификати на езиковите центрове за входове за чужди вузове. Там вече си има специални сертификатни системи, като тези на Кембридж, съответно тези, които се предлагат от Гьоте институт, ДАФ, ТЕСТАФ, който е изпита. Съответно, ние предлагаме подготовка и за тези международно признати сертификати. Центърът съществува от година и половина. Миналия сезон езикови курсове са завършили 30 дечица. За до година от Нея Германика обмислят да предлагат и курсове по български език и математика.